Фабриката на Якобс Дал Егбъртс в Костинброд функционира от 2001 година. От създаването му основната дейност е производството на печено и смляно кафе. Якобс Дал Егбъртс България управлява и развива на пазара Нова Бразилия марка кафе номер 1 у нас. Любовта към кафето е това, което създава марката Нова Бразилия преди повече от 30 години. Същата тази страст и грижата за хората е това, което ни движи и до днес в ежедневната ни работа. През годините направихме много промени, модернизирахме производството, инвестирахме в системи за опазване на околната среда, но най-важното, което успяхме да запазим, са нашите служители. Голяма част от тях с нас вече над 20 години. И ние се осланяме на техния опит, познания и умения за поддържане на необходимото качество и посрещане на очакванията на хората, които обичат да пият кафе. Работя във фабриката вече над 30 години. Помня времето, когато бяхме в София и се казвахме Нова Бразилия. Впоследствие с ръководството се преместихме тук в Костинброд и създадохме тази фабрика с колегите. Мисля, че съм допринесъл достатъчно за тази фабрика. Чувствам я като мой дом, който съм създал с ръцете си. След първоначалната си инвестиция по придобиването на фабриката, Якобс Дал Егбъртс България продължава да инвестира в нейното развитие. Според броя на заетите, компанията има ключов принос за икономиката на община Костинброд. Работя във фабриката около 14 години. Започнах на 19-20 години като оператор палетизираща машина. Тогава бях млад и надъхан. През годините натрупах опит благодарение на стихващото ми любопитство и желанието ми за развитие. Усещането ми с баща ми да работя е невероятно. Всеки ден ме учи на нещо ново и ми показва това, което е работил цял един живот. От него и от колегите пекари научавам тънкостите при така важния процес, а именно изпичането на кафето. Фабриката за кафе в Костинброд играе ключова роля в глобалната мрежа за доставки на Якобс Дал Егбъртс, като изнася емблематични марки кафе в 12 държави, включително за най-големия пазар в Европа – Германия. Ние с фабриката се развиваме не само като професионалисти, но и като хора. Зад марката Нова Бразилия стои целият екип на Якобс Дал Егбъртс, на което се дължи качеството на кафето. Тук се чувствам сигурен и на мястото си.